Пардоните не даде куличка. Аз не дай такива паркинги от тях колата с долу. Паркинг може да бъде. Не дай, аз не дай много. Така че дай големия микрофон за... Това снима ли? А? Ти клипи ли снимаш или снимаш? Тук ни клипове. Ще ги пусне после в Vivo. Добре, сега продължавам. Как се чувства като звезда? Малко съм отекчена. Отекчена? Да. Самотна на върха, да. Всичките тези светлини, камери и хора, които ми искат да фотографят, просто много ме отекчават. Само извършвам устата. Моля? Само вашата уста хващам. Устата ми е... Абе! Това са феновете ви. Кога се връщате на леда отново? Завръщам се още като поизтрезнея малко, веднага се завръщам и... Ще участва ли тази година на шоуто на лед? На кое? Това е обектив, моля, не го яш. На кое? Шоуто на лед. На кое шоу? Има стилю над камерите. Кое шоу? За кое шоу говорите? Има хора, моля ви. Има малки деца. Мен това не ме притеснява. Аз притеснявам. Нямам червена точка. Ще сложим една. Да, кажете. Другата звезда. Питайте и нея. Не съм изморена от интервюта. И вие сте танцовата двойка, нали? Да. Вие сте само жени. Да. Той ще личи, че сте жени. Да. Да. Какви са ви въпросите? Аз се притеснявам от вашата хубост. Аз не мога. А това разчупи леда между нас. По-скоро мисля, че трябва да стана певица. Тази певица, защото така ви се дават кънките? Защото просто с кънките развивам гласовите си данни.